Здравей, България! 75 години навърши Техническия университет в София. Оказва се, че диплома от него има всеки 80-ти българин. Така е. Назад в историята ще се върнем на технологията, на знанията, на иновациите в Техническия университет. Ивомира Пехливанова и оператора Виктор Петров разказват. Довидим. Въпреки че е едно от най-младите висши технически училища в Европа, към днешна дата Техническият университет в София е най-големият инкубатор на инженери в България и сред първите на Стария континент. В витрините са представени редицата награди, виждате още от миналият век ордените на Народна република България, на Георги Димитров, които са връчени на университета. Всичко започва през 45-та година. Под името Държавна политехника са само 150 първокурсници. Над 11 000 студенти се обучават в университета в момента. Нашите завършващи специалисти намират над 90% реализация по специалността си. На фона на европейското техническо обучение 75 години са твърде кратък период, би казал някой, за да говорим за традиции. Възрастта обаче е предимство, твърди един от най-дългогодишните служители на университета – Лидия. Българското висше инженерно техническо образование стъпва на най-добрите традиции, на най-добрите модели на западноевропейските университети. Защото специалистите, които идват и които основават Държавната политехника през 1945 година, са завършили западноевропейски университети. Така още от създаването си българското обучение на инженери тръгва от европейско ниво. Това са хора, които действително не са жалили нито сили, нито знания, абсолютно отдадени на тази кауза и на това дело. А живата история на университета откриваме в кабинета на професор Живков, който си припомня първия си ден тук, още като студент. Това беше през есента на 1957 година. Университета ни тогава беше само на 12 години. И само с два факултета – строителен и машинен. От студент Венелин Живков става преподавател и ректор, който заедно с колегите си превръща университета в първия български издаващ дипломи, признати в цяла Европа. Ако броите, всеки 80-ти българин е завършил технически университет. Аз, докато бях ректор, съм подписал 118-та хилядна диплом. Има само два вида науки, казва ни професорът – меки и твърди. Меките науки са тези, които дават резултат след 15-20 години. Докато твърдите науки са тези, които дават резултат след 2-3 до 5 години. Към твърдите науки принадлежат инженерните науки, които са, така да се каже, правачите във всяко едно общество. А сред пионерите в науката ни е и професор Стефанов. Той стои зад създаването на първия у нас немски факултет за инженери, с преподаване изцяло на немски език. Аз съм от първите преподаватели, които бяха обучени тогава в Германия. В края на 90-та година започнах да преподавам тук по германски стереотип. Макар и вече пенсионер, професор Стефанов продължава да е отдаден на студентите си и да ги мотивира да останат в родината. Немският факултет е нещо като рожба, в която, така да се каже, отиде младостта ми, но аз по никакъв начин не съжалявам, че действително останах тук, тъй като имах много други предложения да замина и за Германия. А Техническият университет в София вече гледа към бъдещето, ставайки част от Европейския технически университет, заедно с още 7 други на Стария континент. Едно споделено европейско пространство за образование, в което ще може студентите да подбират сами къде, по колко време да учат, да използват съвременна инфраструктура, която е налична във всичките тези страни. Онова, което го е имало и преди 75 години, има го и днес, твърди ректорът, е будителският дух. Знанието е сила, която дава независимост, а всички ние осъзнаваме това и го правим в името на бъдещия елит на обществото. За Здравей България, Ивомира Пехливанова. Ами това е